Здравейте, приятели! Аз съм Зара, Здинка в къщи, а ние сме Здинковците. Днес, приятели, ще стиваме в Плезио, ще си купуваме неща за училище, за Санди Студио. И преди да започвам, ставете по един мощен летен лайк и се абонирайте за този канал с една голяма летна камбанка, за да ви видят и вести, когато вече ново видео. Не викам много, защото отзад са магазинерите. Няма да се ли, айде да влизаме навътре. Плеси. Плеси. Мамо, аз виждам първото нещо, като веднага ви плащах. И веднага виждам и някакво кръстени. Сега като гледам пак са били. 100 брофо, маскара 12 лева. А, това си го купи криската. О. Това между тях много, а ти 12 кубички. А, косница вземи. Вземи, мамо. Няма какво да го си. Друга съм гледала. Вау! Да, ма имаш колелца. Е, там отзад трябва да имаш колелца, нека. Не. Кой ще ти държи това, Зара? Не, така. Виж тази рамица. Ето, я с колелца. Много готвен, да. Тук аз си гледала. Ей, тя е много хубава. Това пак си мога. Да. Това е много яка. Искаш ли така завчера? Да, ма, нали, мама каза, че имам раница. Е, ние с майките решихме да идея. Последна вчера, да ли? Какъв последен, бе? Ти имаш още 8 класа. Там горе има и някакви други. И има срусалка. Да. Явно тук е била тази с еднорога другата, защото е свършила. Е, тази черната ми хареса. На мен е тази ми хареса, виждате. Да. Тя също да не е. Обаче съм решила пред... Тази е много хубава. Добре, да е. Раницата е най-тежко, викам да вземе най-накрая. Ох! Сега ще се опитам, понеже ако взема раница на еднорог, ще се опитам по някакъв начин да взема неща много на еднорози, така че останете до края на това видео. А я вижте долу каква има, бе. Къде? Ето къде виж. Това ти? Да. Шкотка и пухкава. Ааа, аз не знам. Ей, тази са първата едно хубава. Да, и папарудата е вижд горе тази шрушалката. Има и санда! Тази спандата е много хубава, една си казвам за тези. Не, и тази черната ми тези. И на мен и аз тази е така. Черната в дългосрочен план, никаква голема ще и е такава. Черната е много яка. Ама у нас котката е много яка. Добре, от некъде трябва да си... Ей, каква е готина клавиатура? Ще махат бутоните, човек. Махат се бутоните на. Добре, що аз ти носа това? Това папка ли? Папка. Колко предмета имаш? Математика, английски, български език, човек и общество, човек и природа. А я виж още тук какви папки. Аз видях една папка с една котка, сега ще видим дали ще ме мерам. Ако не са ги изкупили. Добре, по-добре нещо... А, чак! Ето, това е като раницата. Мило, виж. Като раницата, котка, папка. Е, тази мисли за английски, защото те по принцип не дават за английски език. Дават си каквото искат. Папки, тетрадки, моливи на шосер и раница. Мой да взема тази за английски. Може. Тие папки е... А? Е, травни, синя, червена. Горе първо да ли? Ой, тази на предаме до тази кошата за някъде ще пренасяме неща. Или дай на баща. Не, не, ще да оставя някъде.
И подвързини трябва някакви. Да, да, ще държа. Скоро от покупката. От покупката е тази супер сладка папка на котка, която ще видим. И ще бъде за английски език. Да, да, те ще направили гледи и тетрадките и такива. А добре, по другите предмети, какви ти трябва? Червена, синя. А вече зелено мисля, че е, обаче за обществото не знам каква. И за природата. Зелено вече. Имаме ли си 100% ще го вземем. Е, тази също е готина. Ма чакай, аз по обществото и по природа имах други папки, дето си бяха различни, нямаха цветове. По обществото имах една е така. Окей. Дай сега да покажа. Като сега папките са това и тези. Това са стикери. Е, те на мен ми харесаха, като го видях с липчето. Това стикери ли са или това са мерисички липчета ви? Аз не знам какво е. Не знам. Обаче има такива дъгички. Е, ти не са сери. А ние трябва да изберем раница, за да си подхожда на шесера с раница. Да, и аз за това мисля после на шесера. О, този много готин. Черната с куля от зато. Елата на сам. Фо? Шише за вода ще имаш. Имам си, да. Не искам да се възмирам. Така ли Санта за храна. Моливи имаш. Ами тя мисля, че има всяки. А моливи? Моливи за рисуване имаш. Е. Те не са малко... Какво е това? Това е грозно. Ето тези на голди са готини. На голди. Гомби. Гомби, де. Ми те в училище не... От кога? Като 4 години от сан са си искали. Добре, харесайте един скитник. Тази аз ще ги виждам обаче. Така, фигурка имаш, такива работи имаш. Мамо, я пиша той. Добре, взимай го. По 35 сутинги. Добре, жениш. Може две, защото ми се харесва две. Аз хареса хора жирафчето, което е адски сладко. Добре, че гледам ето багри, за който казваше Дани в едното на студето. Има риба, която пак е тази на 35 сутинги. Я виж долу какви има. Виж. Има ли? Може? Е така. Е така. Може. А това какво е? А това какво е? Неква огромна гума. Куткурок. Е, вземи си, не мога да не си я вземеш. Е, те всичките да вземеш. Е, звездинка гума, как да не си я вземеш? Де си? Химикалки. Има, между другото, искам само да... Ела да видиш тук какви химикалки има. Какви? Е, такива с еднорози, виж. А, да. А сини ли са? Е, сини са. А това марка ли че ли? Къде го взе? Ето тук. Да. Взимам ти те химикалки. Има
Ох, как се отдали. Трябват ни етикети и подвързели. И самите тетрадки, някои не са знали къде са тетрадките. По мастери, мамо, такива неща. По мастери нямаш ли? Мамо, нали така да си по мастерите ми вече че много не почва да мързиш. Ела, Зари. Дайте да ходим отзад при тетрадки. Според мен е тази раница, тази стоцкен най-дължно. Еми като избереш страница, ще избереш и такова. Да. Мисля, че е такава имаш, ама вече няма. С колелца. Вижте, има а това с колелцата ни е много важно. Защото вижте, не мога да мъкам раница. Не, трябва да изберем раница, защото и тетрадките са им по такива. Ако избере черната раница, има и такива черни. Ако избере раницата с котка... Малки тетрадки по български. Е, хубаво да е, но нали трябва да изберем раница. За да ти върват. О, виж, с малки квадратчета. Наистина, тази раница, но не те искате да ме харесат, но според мен. Според мен котката е най-готина, защото има и пухкаво. Не знам за вас. А виж как какво е яко. Гърл. Гърл. Но според мен, мен харесва най-много котката. О, виж. Да. А то е 7 лева да ако искаш ти вземе. А как се загаси? Не, часовник. Автоматично се загаси. Не, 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 сега ще взимат сега. Да. Дай да си я ми пак. Ама не, той не е несъсер на котката. А на батери ли е? Сигурно. Не е несъсер с котката. Там има други несъсери с котката ранишко. Мама, дай да спиваме това. И да, в паната е готина, ама... И с лисичата има. Иска да видя дали ще има с котката часовник. Ето го несъсера с котката. От тук вече минахме, Зари. Матарни, чакай! Лепилно сабло. Ей, това хубава чаш. Много да. Тетрадка с телчета. На такава не ти трябва. А къде са с квадратчетата са? Квадратчета долу ще търсите малки квадрати да. Или къде? Малки. Малки квадрати. Не. Тези са дебели, Зари. Аз по български език. Е, това ти е другия вариант за НССР. Кой? Този ли? Мисля, че ето този, за да може повече. Добра, рече ми тъжи. Добре да сте гледал за по-бългите. Е. Тези. Виж.
Те са по-сладки. Виж какви удобни моливи. Я? А, да, наистина. Легкарофитни ли са? А, мамо, линия само една ни трябва. Линия. Една само. Ето ги линиите. Тук имаш само че един интересни линии. Не знам дали са още. Ето тези бяха интересните линии. Аз добре, че знам къде. Те са много къси. Много ли са къси? Да. А това какво? Ето една линия. Не знам, три гълни кристи няма. Не знам какво. Те моливи ми харесват. И на мен ми харесват. Това не се сер, както видях. Плюшена, плюшена се сер. Ама за какво не? А това какво е? Не мога да ти кажа. Това са някакви пак на сесери, да. Моливите само фломастри не останаха на сесери. Друго нещо стана ли? Етикет. Надявам се, че ли? Между другото е тази тазка много готина. А тя с това падали... А ние те, що не ги видяхме? Падали са като малката тратка? Да. Аз по принцип тези тратки ги видях. Еми дай да вземем една такава. А, една. И тази е малка ли? Две, да. Що не ги видяхме те? Три. Е, тази зеле. Е, тая. Да. И една шоколадка. Е, върни умея от някого. Чакай, сега се видя. Мама, види, къде е това тази страна. Ето. А, ето е много готин. Свежи. Между другото има всичките, които взехме. Само лепилото не видяхме. Ще попитам къде е лепилото. Ще ми трябва лепило. Добре, взехме и етикети. Ще ги с това лепило. Това е лепило. Тук няма нищо за теб. Ето е това на кълби, което е буквално най-ясен, което е Ана. На тасманинския дявол. Сухо лепило ли ви карат? Да. Ето ти сухо лепило, айде. Дали му такова като на копката ми? Аз имам копката ми, че не виждам. Няма. А, виж какво е готина химикалката. Мамо, харесва ли ти? Не. Що? Защото така казвам. Пазарувахме, взехме всичко за училище. Общо взехме всичко, 170 лева. Наистина горе-долу добра сума за раница и за всички дете неща. Така че аз съм Зара, Звездинка е вкъщи, а ние сме Звездинковците. И успете по един мощен, ледетен лайк и се абонирайте за този канал с една голяма и ледна камбанка, за да видите да си взехте когато като ново видео. Гледайте ми другото видео, в което си разглеждам нещата тези. Айде, до после!